Бях ви разказала преди около месец и половина за термоосионът и за моя проблем с кръка. Направих си МРТ или по-точно скенер на български. Оказа се, че имам... Това са резултатите, които дойдоха. Не знам дали ще се видят и дори да се видят. Те са на немски написани. Оказа се, че имам леко лумбаго и Beschädigung на Bewegungssegmente, което означава, че между ставите има един сегмент, който помага при движението на ставите, да не се търкат самите стави. Там има някакъв проблем. На докторски език не знам как да го обясня. И се наложи да ходя на физиотерапия. Но аз съм ходила до момента 3 пъти на физиотерапия. Първият път беше окей. Физиотерапевката беше доста добра. Но следващите 2 пъти моята физиотерапевка се смени и дойде на нейно място един мъж, който продължава да ми прави физиотерапията. Лошото е, че последните 2 пъти аз се чувствам от физиотерапията дискомфортно. Смисъл такъв, на местата, на които ми се прави физиотерапия, след като приключи физиотерапията, аз получавам отново болки. Дори последният път аз имам тук един шип на врата, който натиска централният ми нерв от лявата страна. И преди години правих терапия за това с една българска докторка от град Смолян. Това е доктор Ставрева, уникален доктор и човек, за което съм много благодарна. Тя, след като ми направи терапията, този проблем беше отшумял. Но от една седмица, благодарение на физиотерапията, този проблем отново се възстанови. И защо ви споменавам термоосионът? Понеже аз не пия никакви медикаменти, никой не ми е изписал до момента медикаменти, а и не съм превърженик на болкоуспокояващите да ставам и да ги пия непрекъснато. Търпя си болката, но благодарение на термоосионът аз успявам да се преборя с тази болка, когато ме хване. Какво имам предвид? Това е термоосион за мускулни болки и когато ме хване на определено място болката, аз ползвам него и съм доволна от него. Как действа той? Значи, термоосионът не е хубаво да се прекалява с него, нали, да се слагат големи количества на местото, където имате болки. Съвсем нормално се намазвате и го втривате. Трябва да е нормално количество от крема втрит на мястото, където ви боли. Термоосионът започва да загрява мястото и около 20 минути по-късно усещате една топлина на мястото, където ви боли и почва да ви отпуска. При мен лично, като го използвам термоосионът, получавам след загряването на това място, което съм намазала, на цялото място, на цялото тяло затопляне и наистина ме отпуска и движенията са ми по-свободни. Мисълта ми е, че това е един вариант да се справите до някъде с вашата болка. Защото това е болка, която ще отшумява, ще се връща и така.